Здравейте, аз съм Весела и днешната тема е най-големите заблуди при ходенето на лекар. Така, много често се обръщате към... Въобще не обръщате внимание на този звук, дето се чува, все едно не го чувате. Много често ни пишете съобщения от сорта на: здравейте, искам да ви кажа нещо, обаче моля ви се обещайте, че никой няма да разбере. Обикновено след това споделяте някакъв свой здравословен проблем и ние ви съветваме да отидете на лекар. И тогава вие започвате да се паникьосвате, което всъщност е причината за този епизод. Гледайте, за да видите защо няма нищо страшно. Заблуда номер едно. Да ходиш на лекар е срамно и страшно. Не, това не е вярно. Значи, много често може човек да има някакво неразположение, болки, каквото и да е. И най-нормалното нещо и първа реакция нормална е да се отиде на лекар. Няма нищо страшно, много по-лесно е и много по-бързо ще си решите проблема, ако директно отидете на лекар, а не да започнете да търсите в интернет, защото в интернет обикновено излизат неща, от които всеки си мисли, че ще умре. И не да питате някой, който много разбира, ваш приятел, и нали, много пъти го е сърбяло и боляло. Няма нужда, просто по-добре отидете първо на лекар. Заблуда номер две. На лекар се ходи само в крайни случаи. Така, това също не е вярно. Много по... Така, само да кажа, нали, не става дума да ходиш на лекар, когато, примерно, окихнеш и нещо за сърби. Ако наистина вече усетиш, че нещо ти има, притеснява те, стои някакво известно време, не знаеш какво е, тогава е добре да си запишеш при съответния специалист, дали ще е дерматолог, гинеколог, каквото и да е. По-добре да отидеш и да ти каже нищо ти няма, отколкото да ти кажат добре, като се оплакваш от половин година от това, защо чак сега идваш на лекар. Заблуда номер 3. Тинейджърските години наистина има така нареченото неизбежно зло, което дали при момичетата ще става дума за месечен цикъл или често пъти става дума за пъпки, но ние говорим за пъпките в случая. И много хора си казват: е, добре, де, какво, толкова много са ученици от малко аз имат пъпки и не ходят на лекар за това, защо пък сега точно аз да ходя? Така, сега, тук развенчаваме и един друг мит, а именно, че акнето си е в пубертета нещо нормално и то ще си мине само с годините. Това не е така. Понякога, наистина, може да имаш няколко пъпки, които не се възпаляват, минават си наистина от само себе си. Но ако имаш много пъпки, стоят по много време, това влияе на самочувствието ти. Имаш не само по лицето, ами по гърба, по ръцете. И това те дразни и се вижда, че те са с... И се вижда, че са възпалени. Тогава е много по-добре да се консултираш с дерматолог, тъй като ще ти помогна да разрешиш този проблем и наистина няма нищо странно в това. Ако наистина искате да отидете на дерматолог, именно поради причините споменати преди малко, дори майка ви, баба ви или който и да е човек от семейството да ви казва, че няма нужда, защото с годините тези пъпки ще изчезнат, настоявайте пред тях за това да отидете, защото понякога наистина остават петна и страхотни белези за цял живот, и то по лицето. Заблуда номер 4. Да ходиш на лекар задължително е свързано с болка. Зависи за какво става дума, но и в предишни епизоди сме ви казвали, че понякога наистина човек първо трябва да отиде, да се консултира, най-малкото да го прегледат, да разкаже от какво се оплаква и чак тогава вече лекаря да каже какво според него има, какъв е проблема, как трябва да се третира и така нататък. Плюс това сме 2018 година, технологиите са толкова напреднали, че не си представяйте спешно отделение, където всичко е с някакви скалпели, кръв и така нататък. Прегледа дори при уролог и при гинеколог трае около 15-20 минути, има ехографии, неща, не винаги е свързано с физическа болка, затова не дейте да се притеснявате предварително, а просто за да ви мине всяко нещо, което ви е в главата като притеснение, по-добре отидете, чуйте за 15 минути какво има да ви се каже и послушайте лекаря след това с решението, вместо да се притеснявате вкъщи и да ровите в интернет за глупости. Заблуда номер 5. Когато ми има нещо, отивам на лекар и всичко отрас се оправя. Както казахме, да, и да, и не. Много зависи какво се оказва всъщност, че ви има. Понякога наистина може проблема да бъде решен много бързо, за ден, два, три или до седмица. Друг път обаче, особено ако става за сексуално предавани инфекции, например като гъбички, хламиди и всякакви такива неща, които не бихте хванали, ако ползвате презерватив,
се изисква доста по-дълго лечение. И тогава, за съжаление, просто трябва да сте търпеливи. Сега, примера важи и за акнето. Когато акнето е упорито, имате го отдавна, много е, наистина се изисква голямо търпение и редовна хигиена и грижа за кожата. Когато сме постоянни и наистина го правим всеки ден, а не 3 дни си чистя кожата, после една седмица въобще не се занимавам да я почиствам и да се грижа за нея, няма да стане. Затова просто цакате търпение. Това е. Всъщност сега, понеже епизод приключва, ви казваме, че правим този епизод, защото има една добра новина. В линк под видеото може да видите всички лекари в страната, които между 8 и 12 октомври правят абсолютно безплатна консултация с дерматолог, точно за акне и всякакви такива неща, свързани с тинейджърските проблеми. Може да ги посетите. Искам от личен опит да ви кажа, че аз също мразя да ходя на всякакви видове лекари, заболекари и така нататък. Но ето сега почнах репетиции. Точно преди да ги почна, реших, че ще си отида и на заболекар, и на това, и на това, и на това, и си свърших всичко. И сега ми е много добре на душата, защото съм си ги направила тия неща и не ги мисля повече. Раз-праз, бързо и мина. Така че по-добре да ходите два пъти в годината, примерно, на заболекар, да ви кажа, че всичко е наред, и то точно, защото ходите редовно, отколкото да натрупате 15 кариеса, като една моя приятелка ония ден разбрах, и да се мъчи да дава сега сума ти пари и да ходи по 100 пъти в седмицата на заболекар, защото едва ли не може да дъвче. Това беше от мен. Чао! Пишете ни. За първи път казах чао. Чао! Пишете ни в нашата страница в Instagram, която е love.guide. В нашата страница в Facebook. Може да четете и по други теми. Разни други въпроси на нашата страница loveguy.bg. И така, много целувки и до следващия път.